Обещавам да те изслушвам и наистина да те чувам. Обещавам всеки ден да ти показвам колко значиш за мен, колко много заслужаваш и колко съм щастлива, че точно ти си моя спътник в живота. Обещавам да бъда винаги до теб и ръка за ръка да градим заедно нашия живот и нашето семейство. Обещавам да позволявам на любовта ти да ме променя, за да бъда и по-добра версия на себе си. Обещавам ти да не спирам да се уча, да бъда по-добър човек, баща и по-добра твоя половина. Обичам те, ти си моята сбъдната мечта. Днес празнуваме края на скитането на Слави и на Мария. Тяхната любов не е просто истинска и не е просто дълбока. Тя е изцяло завършена след появата на прекрасния им син Матей. Аз искам да пожелая по-скоро на тези от вас, които вече са открили своята половинка, да я ценят и да я пазят, както го правят Слави и Мария. А на тези от нас, които все още се скитаме, а някои от нас си водим свеж ергенски живот, Бог да ни е на помощ! Тя е може би най-добрият човек, който аз познавам. Не загуби нито част от тази своя топлина и светлина, която грее всички около нея. Винаги е до хората, които обича. И аз много се радвам, че срещна Слави, който е огледало на нея, защото вашата любов е една на милион. На вас много ви личи, че се обичате от всякъде.